Разбира се, че в момента и щаба, и заедно с правителството обсъждаме следващите стъпки, но считаме, че на този етап още не е дошъл момента, в който да отворим детските градини и детските ясли. Зная, че това е една от първите стъпки, които се прилага в редица други държави. Предполагам, че тя ще бъде и една от следващите наши стъпки, но трябва да сме сигурни, че ситуацията е стабилна, устойчива и няма да има обратен процес на връщане на заболяването, защото риска, особено риска за децата, ако е налице, не трябва да има никакъв компромис.